Пътуването ни до Амалфийско крайбрежие, част 2. След първата нощ в Неапол се отправихме към Соренто. По пътя имахме възможността да се любоваме на чудесни гледки. Всъщност след като слязохме от магистралата, тук вече започва двулентов път тесен с доста завойчета, така че ако пътувате до там се пригответе за тези завойчета, но пък се открива чудесна гледка от дясната страна на пътя към крайбрежната зона на Соренто, към кейовете. Наистина спирахме няколко пъти, за да снимаме, за да се насладим на гледката. Просто видеото изобщо не може да предаде самото усещане по този начин, както когато сте там, наистина и аромата, и вятъра. Изключително приятно беше. Решихме, тъй като пристигнахме малко по-рано, по план трябваше да пътуваме на обяд, когато Кристияна трябваше да спи по пътя, но тръгнахме по-рано. Тя все пак поспа. Мисля, не си спомням вече точно, но стигнахме по-рано и решихме да направим един плаж в Соренто. Все пак пътувахме юли месец. Така че намерихме подземен паркинг. Там паркингите са по-често такива подземни. Плащат се, оставяте си колата, няма никой, всичко е с машини. Плащате и тръгвате. В района местата за паркиране всъщност са такива подземни, ги има почти навсякъде, така че няма да имате проблем да си намерите място. По улиците е доста трудно да се паркира, понеже е тясно, самите улици са тесни и общо взето най-добре си търсете паркинг. Не е скъпо, не си спомням точно колко беше, но от сорта на 1 или 2 евро на час. Сега ще ви излъжа, защото наистина не си спомням. Избрахме да отидем на този плаж малкия, който виждате, това е снимано отгоре. За да стигнем до него, тъй като бяхме с количка, имаше два варианта. Единия беше стълби, но ние бяхме детей с количка, така че избрахме да стигнем по тази скалиста пещера, по която всъщност слязохме долу с количката и се откриваха наистина много красиви гледки, докато стигнем до долу от височина. Тук може да видите самолетчето, корабчето, наистина беше много, много приятна гледка. Тук вече сме долу на самия плаж. Имаше ресторант към него, където хапнахме. Беше кой знае колко вкусно, но пък атмосферата беше на топ ниво. Може да видите. Имаше малки детски парзалки, Пресяна много се изкефи на тях. Плитко беше, нямаше вълнение, така че за деца просто този плаж е супер, чисто беше. Храната, да, не беше кой знае какво, но пък атмосферата и обстановката си заслужава да отидеш там. Като цена имаше вход за самия плаж, консумацията си беше отделна. Плажа е с типичния за района черен пясък. За разлика от Позитано беше доста фин пясъка там, без толкова много вулканични камъни, по-скоро си беше песечливо. За водните парзалки ви казах, те се виждат на видеото, ако пътувате деца са много готини. Пресяна се зарадва, шезлонгите се заплащат, т.е. входа се заплаща, но имате възможност да си консумирате каквото искате срещу допълнително заплащане. Ще оставя долу в описанието името на плажа, както и другите места, които ще спомена в това видео. Ще ви покажа и място, в което отседнахме в Соренто, понеже ние отседнахме на няколко места, за да може да видим повече места, да разбим пътя с дете. Общо взето, когато пътувате с дете, така е по-хубаво, пък и е по-пълноценна почивката, защото виждате повече места, т.е. не е само почивка, ами е и пътешествие. Един вид.
почивка и пътешествие. Ние това искахме да комбинираме. Аз и в част едно това казах, че ми беше много важно да комбинираме пътешествие и почивка, защото с дете просто може да бъде по-изморително самото пътуване и затова избирахме места, в които мога да релаксираме. Това в Соренто също е такова. Имаше си собствена сауна в самото апартаментче. Те са апартаменти под наем на центъра. Имаше си вана, в която може да се отпуснете и да възобновите енергията си. Това за мен е много важно, за да може на другия ден съответно да съм пълноценна. А, и общо взето за мен е важно, докато тя спи, да се случва тази регенерация и тази почивка, защото през деня просто си трябва да се занимавате с децата. Тези, които имате, знаете за какво става въпрос. Така че е важно, да има възможност за почивка и през нощта. Ето го мястото, тук може да го видите, директно снимаме от входа, понеже качването беше по стълби с багаж, малко няма асансьор, стара сграда на центъра, но пък вътре беше новичко и много хубаво. Препоръчваме го. Ако резервирате по-рано, може да си гарантирате много по-добра цена всъщност от редовната, така че може да следите на Booking, някой път на черен петък пускат хубави промоции или да свържете директно с мястото за по-добра оферта по имейл. Така че, да, следете намаления, пишете на мястото, искайте оферти и така нататък. Това е хубава практика, когато пътувате и в страната, и в чужбина. Мястото беше много типично всъщност за района, в италиански стил, с малки тераски. Тук може да ги видите, виждат се долу тесните улици на самия център. Тераските, колкото и да излезете да пиете едно кафе, наистина приятно, може да видите банята, сауната, тя безплатно се използваше, пуснахме си, имаше опътване как да си я пуснете, ако си носите етерични масла за сауна, евкалипти и така нататък, може да си направите релакс, един релакс момент, докато когато приспите детето, ако сте с дете, разбира се, ако не сте, нямате проблем. Относно часовия диапазон, но ако сте дете, добре е да планирате това. Друго, което исках да кажа е, че там се усети наистина бита им, тъй като беше на центъра. Аз винаги съм имала всъщност чувството, че съм много свързана с тази страна. Душата ми е много свързана. Може би в минал живот съм живяла там, не знам. За тези, които вярват, разбира се, в прераждането и в миналите животи. През Яна, разбира се, искаше да влезе във ваната. Направихме една вана тип басейн. Все пак посещавахме юли месец. Беше много топло. След плажа, вана. И всъщност се отправихме на кратка разходка из центъра на Соренто и към мястото за вечеря всъщност, което отново бях резервирала чрез The Fork. Там успяхме да се възползваме от минус 30% отстъпка от цената на вечерята чрез The Fork. Там може да резервирате такива места с отстъпка, особено ако ги резервирате по-рано, ако е планирано пътуване. Тук може да видите из центъра на Соренто типичната обстановка за Амалфийско крайбрежие. Тези големите лимони, много орнаментика с лимони. Просто това им е акцента и е наистина много приятно, че са успели така да създадат една туристическа атмосфера около лимоните, около дърветата, около това, което приготвят от тях. Правят този сладолет, лимонов сърбет, мисля, че беше, но просто не слагат мляко и захар и е доста здравословно. По маничко може да хапнете. Не е лошо определено, хубаво е да се пробва. Правят и лимончело, не го правят и с мляко, правят го и без, но с мляко е малко като пина колада и е доста по-приятно така да се пробва. Другото си е по-алкохолно, тип водка с лимон или нещо от сорта. Тук вече сме седнали на вечеря, резервирахме през The Fork, използвахме 30% отстъпка от цената през приложението. Наистина се усети, така че ако има такива ресторанчета с отстъпка и резервирате по-рано, може да
вземете отстъпка от цената и да се усети. Хапнахме стионга, хапнахме ньоки сорентино, станаха ми любими на крайбрежието и се прибрахме съответно в стаята. Тук вече мога да видите клетката от терасата по смрачаване. Нямаше толкова много туристи всъщност. Месец юли бяхме. За ресторанта забравих да кажа всъщност, че не беше точно на центъра, беше малко по-встрани. Тоест на центъра беше, но не на тази алея и беше доста широко. Тук вече сме се събудили, регенерирали след спа изживяване, нощно спа изживяване, топла вана, наистина много е хубаво да избирате такива места. Особено ако пътувате с деца, за да използвате всъщност когато спът да си почивате. Да не се преуморите все пак, пътешествие с деца е доста специфично, така че планирайте добре. Тук закусваме и тръгваме към Амалфи, където останахме най-много време, а вие очаквайте това в част 3. Ние сме семейство, пътуващи активни създатели. И ако това съдържание ви е полезно, подкрепете ни, като ни последвате и го харесате. Благодарим ви!